Ето в момента наблюдавате Калян Кръстев. Той беше основното попълнение на България за Олимпийските игри. Поради травма не успя да участва. Имаше реален шанс за някои от нашите медали. Изключително силен крол. Браво на поборника ни. Както виждате, той е много близо до скалите, отдолу димат опасности. Това е причината за него така речено забавяне. В своята подготовка за плуване и за Олимпийските игри той предприе упражнения от екстремен характер. Ето вие наблюдавате част от това. Господин Кръстев е като скална котка. А падне ли във водата се жива бяла акула, така че, уважаеми зрители, внимавайте с него. Това, което предстои да видите, е един доста екстремен случай. И това е роден човек за водолаз. Какво да ви кажа? Роден пловец. Син на Посейдон. Браво! Това е за сега от нас, уважаеми зрители.